Бомба, ужас! Имаме новина в студиото. Знаете ли, говорих си с един от нашите приятели-оператори, който има си трето детенце и ми каза, че по неофициална информация от началото на годината в България имало своеобразен бейби бум. Около 10... кога ти... А, то има време до тогава, да. Да, да, има да, време, има време. Да. Обаче, знаете ли, кой е виновника за това нещо? Не. Най-вероятно котките. Аз ме ще штъркелите. Сега, за да ви обясня защо започна толкова нелогично, колегите ще пусне. Абсурдно, изключително абсурдно, но ви приковах вниманието и всичко това е истина в братска Америка, където един човек обвинява своята котка за това, че жена му е забременяла. Сега, милото семейство, историята е публикувана в Reddit, подписана от анонимен автор. Милото семейство си имали едно дете. Заради осложнената ситуация с COVID-19 решили да забавят малко появата на второто дете и решили да преминат към протектиран секс посредством презервативи. Презервативите обаче ги държали в един шкаф, така, където се държали и играчки и лакомства на котката. Ага. При което, какво се оказва? Пазят се хората, всичко е много мирно и кротко, обаче в един момент жената забременява. Мъжа отива, поглежда, там презервативите оставени и вижда, че те са нахапани и леко продупчени от ногти на котка. Всъщност котката, защото те сигурно са шумкали малко, тя решила да си поиграе и им надупчила презервативите и ето сега милото семейство чака второ дете. Виждаш, гледай какви неща става да по този свят. Да. Илияна, аз съм в шок. Не, тази новина безмълвна, не мога да коментирам. Аз ти казах шок бомба, ти не вярваш. Шок съм наистина. А котката дори не е мъжка, нали? Смятай, това ако беше мъжка близнаци. Да. Да. Абе, важното е да има популация, както се казва, защото... Така е. Защото не става с друго, с точно котка. Така, и при хората, и при животните, това е сериозен проблем. Вчера ви споменах за царските орли, при които вече не е проблем, защото популацията се размножава, но сега ще ви разкажа за белите мечки, при които това е проблем, защото популацията на белите мечки все повече намалява. Причината за това не е размножаването и проблем с него. Причината за това са климатичните промени, с които ние така и не успяваме да се справим. Така, ново изследване, което е публикувано в BBC, е излязло съвсем наскоро, казва, че до края на този век те ще спрат да съществуват и ще бъдат унищожени. Заради топенето на ледовете. Да, вижте колко са сладки, страхотно покритие. Заради топенето на ледовете те така ловуват своята храна, за да хранят себе си и малките, но тъй като ледовете се топят, те не могат да си намират храна и се налага така пропътуват доста големи разстояния, дори стигат до бреговете, до сушата, където откриват храна. Това не им се отразява много добре, а пък ако съвсем изчезнат ледовете, казват, че и с мечките е свършено. Белите мечки. Как да изчезнат. Да, еми, ако се разтопят, да. Но това е страшен звяр, хора. Това е най-тежкият хищник, най-големият хищник. Да. И знаете ли, в символ на Берлин, на герба на Берлин е мечка. А съответно, Берлинската зоологическа градина много дълго години си имаше за символ едно бяло мече, което беше спасено, беше отгледано в зоопарка, уви почина от проблеми сърдечни. Казваше се Кнут и беше абсолютен любимец на цял Берлин. Да. Правиха се те ниски, плюшени играчки, такива. Ходил съм да го виждам. Изключително красиво животно, но наистина свиреп. Но да не го срещаш. Да. Те отдавна са обявени за застрашен вид и дори са на знамето на много международни организации. Знаете ли, че те на бяла мечка, да. Но все пак е хубаво да не срещаме такива мечки. Не само бели, а е хубаво да не срещаме и черни мечки. Защото, да, така е наистина. Защото следващото видео, което ще ви покажа с една черна мечка, която е срещнала три девойки. Това се случва в Мексико, съвсем случайно. И те така, разбира се, явно са чували, че трябва да замръзнат, когато срещнат мечка. Но това не пречи на едната девойка да се снима с нея. Тя успява да си направи селфи, така както я подушва мечката и я обследва. Тя си прави селфи с нея. Смела девойка.
Това наистина е. Представете ли се как си вървите в планината, една мечка да се приближи до вас и да започне да ви обследва? Тук става дума въобще за рискови ситуации, в които може да попадне човек. Аз да ви кажа честно, понякога успявам да се мобилизирам, но друг път загубвам ума и дума. Просто ако нещо такова ти се случи, ако срещнеш свирепо животно, ако те изненада нещо... Аз съм ти казал за моя случай, в който си говорихме с едно германче, ако срещнеш мечка, какво е? Видях крак. Кафяв крак. Се оказа, че е крака на коза в Стара планина, но в момента, докато... От момента, в който видях крака, до момента, в който разбира, че това е коза, бях до тук отрязан от страх. Да, да. Точно замръзнал на едно място, без никакво движение. Добре, мисля, възможно ли е такова спокойствие? Аз съм изумена. Не знам дали бих могла да замръзна. Да. Какво да правя? Евчи тупор. Да, може би е някакъв... Тая мечка не е много агресивна. Най-вероятно някакъв пар, който тя е нахранена добре или нещо. Въпреки, това да... Безстрашно е, да. Абсолютно страшно. Това е страшно живот. Аз се възхищавам на хора, които наистина запазват самообладание в такива ситуации, но твърдя, че аз трудно се справям с ако тръгнеш да бягаш, мисля, че е по-лош. Именно то. Нямаш шанс просто, ако тръгнеш да. Но сега ви предлагам да видим един изключително интересен човек, един много любопитно мислещ човек и много талантлив човек, какъвто е Китодар Тодоров. Той сега няма да говори за мечки, но ще говори за далавери. Може би пък някаква връзка ще открием между двете неща. Познаваме те като актьор със забавните оригинални клипчета в интернет. Вече обаче и писател, факт е първата книга. Писател е малко прекалено. Тази книжка съдържа почти всички епизоди на Петък в пет и участие в писането имат много хора, не само аз, така че това е по-скоро съдружна работа, не е моя лична. Разказваш повече от твоите истории или се смееш на чуж гръб от чужите истории? Предпочитам мои наблюдения и нещо, което съм изживял, което не е много правилно да разказвам. Не обичам по принцип да соча с пръст други хора. Достатъчно проблеми имам аз, че да гледам и проблемите на другите хора или пък да ги съдя. С уникалното си чувство за хумор ти винаги си и социално отговорен. Отговорност ли е да не бъдем безразлични? Принципна отговорност. Задължение не е. Аз не вярвам, че тъй като в България е доста анархична системата, общо взето тук е важно какво ние ще изберем, кое е правилно и кое не е правилно. И това е въпрос на избор, не трябва да се тълкува като задължение. Отговорността не е съвсем задължение, тя е желание да си в общество. И това е по-различно от това да се чувстваш задължен, защото много често хората се чувстват задължени, когато задължението отпадне под някаква форма, настава зловещо. Сме свидетели в момента на такъв тип агресия насам натам по света. В българската народопсихология ли е да търсим далаверата? Май да. По принцип всички хора искат да си удовлетворят желанията, но като че тук е много засилено това усещане и е много засилено усещането, че не е важно как, което е по-големия проблем. Защото далаверата не е хубаво нещо. И това трябва да го знаем. Далаверата има нещо нечестно спрямо от другите. Според мен основният проблем тук е, че много малко мислим за другите. Или поне в много тесен кръг. Децата, семейството и до там някъде се стига максимум мисълта за другият. Основно е за себе си и това е проблем. Наистина, ако искаме да имаме общество, ще трябва да се обърнем към другите, да имаме уважение към всички, не към определена група хора. И това е пожелателно, разбира се, но би било много хубаво, ако стане един ден. Боже, колко хубави неща казва. В две гърмящи дула има една реплика, който не вижда далавера, не вижда нищо. Искам да кажа, че далаверата има и по нашите географски ширини и другаде, навсякъде. Но Китодар е прав, че наистина при нас до такава степен е вкоренена в мисленето ни, че ние не го смятаме за нещо нередно. И дори този, който не прави далавера, го мислиш за будала. Има хора, на които минава целия живот с далавери. С далавера става студент, там нещо лъже плаща. С далавера си изкарва изпитите. С далавера постъпва някъде на работа. С далавера се докопва прави, че работи, до нещо. Изкарва, прави се, че работи. И наистина живота му минава по този начин. Може би защото въобще в обществото има много далавери и ти си викаш, ми защо пък и аз да не правя далавери, като всички. Отгоре ми показва, че и това наистина е много, много лошо.
Много лошо. Великият български банкер Буров обаче има една хубава мисъл, че ако ти получиш нещо, за което не си работил, това със сигурност означава, че там някой някъде няма да получи нещо, за което е работил. Това, което ни научиха последните 5 месеца, е, че всъщност ние сме доста свързани като хора. И съответно, ако аз изхитрея и направя някаква далавера, силно вероятно е да прецаквам някой някъде там. Може би да не го познавам, може и да го познавам. Може би трябва да дадем дефиниция на това, какво е далавера. Нечестна сделка за мен. Нечестна постъпка, не... нечестна сделка, неправилна постъпка. Винаги има някаква измама. Да, има измама. И то не е измама, така, примерно аз да кажа, че този молив е много хубав, ти да го видиш, да, да го погледнеш и кажеш, да, много е хубав. А той наистина да има някакъв проблем и я ти го продам като... Точно така. Да, това е далаверата. Да ме излушиш, да ме прецакаш. По някакъв начин. Аз съм много впечатлена от другите две теми, които той засегна. Отговорността и задълженията. И също така това, което той каза за чувството за хумор, че, защото той наистина има невероятно чувство за хумор и е много популярен с това и в интернет, и в залите. Това, което каза, че човек трябва да се шегува със себе си, а не да сочи с пръст другите и постоянно да търси на някого, на който да се подиграва. Защото най-лесно е да се пресмееш на другия, който казва или прави нещо, но това, което ти правиш, никога не го виждаш отстрани. И винаги си мислиш, че ти си прав. И наистина единственият начин да се присмиваш на себе си, а не на другите, като престанеш да съдиш другите и не ги сочиш с пръст. И все пак аз си мисля, да, Китодар наистина е абсолютен любимец, мисля, че на всеки един на тази маса, аз адски много се кефа на неговите видеа, в които през трагикомедията много хубаво успява да говори за сериозните неща, така че да не става нравоучителен, да размаква пръст. Обаче, ето сега, примерно, има много сериозни социални процеси, които се случват. Ти можеш да имаш страхотно чувство за самоирония и това по никакъв начин да не ти пречи да усмиваш тъпите неща, които правят едни хора по-нагоре, да, по веригата. Това не те прави лош човек, това не те прави сочиш с пръст. Това може би начин да проявяваш социалната си позиция. Аз също като теб мисля, Илияне, че няма абсолютно никакъв проблем да, когато видиш нещо, което не е окей, да кажеш, че не е окей. Когато имаш таланта да го направиш. И когато имаш талант. Но и нещо много ценно той каза. Наистина, ние тук много станахме егоисти. Станахме наистина много мислещи единствено за себе си, за собственото си оцеляване, за оцеляването на много малкия кръг, обикновено семейен. И даже и тази пандемия. Ами, не знам, може би. Може би егоизма е въобще характерен за днешното време. Но тук прекалено много напоследък. Те са свързани с темите му, защото точно това, че трудно възприемаш другия човек и постоянно се опитваш да го съдиш, е свързано с това, че ти обичаш единствено себе си, а не всички. И това, което най-много ме дразни, е, че хората не умеят да гледат по-глобално на нещата. Те мислят тук и сега. Искам сега, но какво ще стане след това не е важно. Или пък... искам нещо, но то трябва да е само сега. Как ще се отрази това в бъдеще? Дали ще се отрази само на мен? Дали ще се отрази на голяма група от хора? Това не е важно. Важното е тук и сега. И, да, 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 този дефицит на перспектива. Дефицит на перспектива. Не бива да се пропуска и живота. И сега, защото има много хора, които казват... Да, просто трябва да се гледа по-глобално. Нека да мине. Да, това да направя, онова да направя, тогава ще живее. Тук и сега не винаги е лошо. Тук и сега, да, нали, карпе дием, сгърчи деня и стискай го. Там безспорно това трябва да е така. И все пак аз също мисля, че по-глобалното мисленето в мащаб, мисленето в перспектива е нещо, което доста отсъства от най-ниското ниво до най-високото ниво. Не да мислиш в седмици, тримесечия, петмесечия там или каквото и да е било, или за по-близкия кръг от хора, които са около теб. Нали, за това общностно мислене, за което говорим. Но, Илияне, днес е много трудно. Времето стана много несигурно. Много се променя. Дори, както говорихме тук в началото на годината, кой мислиш, че ще има пандемия. Да. В смисъл, много е трудно да градиш планове за далечното бъдеще. То не е планове, това е общ поглед. Просто да, аз също си мисля, че ако четем българска история, ние не се радваме на особено леки етапи в развитието си. И въпреки това е имало хора, които са гледали отвъд себе си, не отвъд плановете. Ама това аз замислих, като говорите. Да, има и винаги има от такива хора. Но това са определени хора в бита, обикновените хора, които живеят
живеят. За какъв поглед толкова отвъд? Да, отговорност, разбира се, към обществото, към... но те пак са неща в битов план, да се съобразят, да не хвърлям тук буклуци, да не правят това. Иначе, естествено, че всеки си гледа това, което говориш ти, Евче, за мащаба, за да гледаш много напред в бъдещето. Това са тези хора, които променят истории, съдби, работи. А нормалните хора, които те нормално да гледат в бита си, в ежедневието си и да, съобразявайки се и с околните мъчаки. Ама ето това е глобалното гледане, да се съобразиш с обществото, да се съобразиш с по какъв начин това, което ти правиш, се отразява на природата. Това е глобалното мислене, а не да гледаш в далечно бъдеще. По-общо просто, по-общата картинка. Китодар наистина отговорен човек, отговорно подхожда и към думата писател, като избяга от нея. Наистина го поздравявам. Първият, който той каже, не е сам. Историите му, да, там с Лъчо Аврамов и с другите автори са страхотни. Но аз сега искам да ви разкажа една малко по-трагична или може би трагична история с добър край. С добър край. Пренасям ви в Египет. Човека Мохамед, не се посочва фамилията му, изчезнал. И изчезнал, и близките му го търсили, не го намерили и го погребали. И жалили за него, и той се появил след 4 месеца. А какво погребали, като го няма? Еми, погребали друг човек. Как го погребали? Мюсюлманския свят не ги точно. Това е тежка история, за която ми е трудно да говоря весело. Наистина, много тегава история. Било открито тяло, те отишли, видяли, казали да, той е, не изчакали ДНК изследванията, извършили погребението и съответно човека се появил след 4 месеца. Това остава загадка. Както и фамилията му. Да, остава загадка. Айде да предположим, къде е бил Мохамед 4 месеца. Мохамед е при планината. При планината, да. Не, някъде е бил с някоя жена, той Мохамед. Той имаше български филм, един подобен. Кирил Варийски, мисля, че играеше главната роля за един човек, който го бяха писали, че е умрял, а той казва, ето ме, виж, жив съм. Вярно, че имаше такъв. Да. Имаше едно фриво. Един от най-любимите ми български поети, за него се говорят такива истории, как през май месец отива за хляб и жена му го открива септември. Това е Христофотев. Ама там заради любов и аз точно заради това предположих, че и нашия Мохамед е поради същата причина.